България ще участва с най-добрите си състезатели на Европейското отборно първенство Втора лига. В състава са включени шампионката на континента на 100 метра Ивет Лалова, която ще бяга на 100 и 200 метра, както и Георгия Иванов, финалист на Гюле на последните световни първенства в зала и на открито. Ваня Стамбулова пък ще участва само на 800 метра. Конкуренция на България ще бъдат тимовете на Латвия, Швейцария, Сърбия, Харватия, Дания, Австрия и Словакия. Първите два отбора в крайното класиране печелят промоция за първа лига за 2015 а последните два отпадат в най-низката дивизия Трета лига. Отново част от националния отбор е Милен Пасков, който ще представя България в дисциплината 110 метра с препятствия. Старозагорецът заслужи това право с печеления златен медал на държавното първенство в Сливен.